Това е атака срещу много други неща, сред които и аз. Но да си мисля, че това е атака пряко, единствено, само срещу мен, не. Значи, аз ви казах и съм го казвал много пъти и тук, че не съм, как да се изразя, привърженик на конспиративни теории. Но за мен действието е действие по сценарий. Сценаристите не са в Париж или Франция или където и да се намира местонахождението на списващите било. Сценаристите са тук. Те са тук в София. Да. И понеже смятам, че това е сценарий, този сценарий е задействан и ще продължи да действа, докато траят всички процедури, свързани с измененията в Конституцията. Този сценарий има политически отзвук. Той цели да изкара на бял свят, той цели да вдигне високо едно знаме, което знаме общо взето да легитимира определена част от политическия спектър като истински, безупречни, непогрешими и носители на единствената правда. Заявявам ви още веднъж, понеже ми говорите за замесеност и така нататък. Тук няма замесени. Тук има хора, които са споменати в разговор между две лица. Едното обвиняемо, другото подсъдимо. Замесен си, когато си замесен с действие. Споменат си, посочен си, когато фигурираш в нечий диалог. Това може да се случи на битово или на институционално ниво на всеки един от нас и на всеки един от вас. Този сценарий има още една цел. И това е, ако мога така да се изразя, обезвреждането на конституционните промени. Има политическа сила, която има пълен интерес този шум да продължи. Тази политическа сила се упражнява в продължение на близо две години вече върху българската прокуратура. Защото за нея... Аз не се чувствам жертва. Моля ви се, лидера на тази политическа сила не е човека, който ще ме призове да си изчисти името, защото аз нямам от какво да се срамувам. Нито лидера на тази политическа сила е човека, който мен ще ме определи за жертва. Би го посъветвал да се концентрира върху себе си.